Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Шонди, а вие сте с последният за тази година, 2020-та, време е да си ходи, епизод. Защото тази година беше изключително тежка за всички, постигнахме много, направихме много, но е време да я изпратим подобаващо. Днес в епизода ще видите много различни култивирани неща. От това, на къде се насочваме с проекта ни Project Race Car, до едни интересни автомобили, които се събират на едно много интересно мероприятие и една най-специално. Както и най-интересните кадри от 2020 година, подготвени в лицето на Сашо от Surreal Media, специално и единствено за вас. Пожелаваме ви весели празници и ви желаем да бъдете много щастливи и много успешни. Но преди това, аз съм изключително развълнуван. Не знам дали го усещате по тона ми. Намираме се в Меката, намираме се в мястото, намираме се в студиото, където се раждат български продукти, които се продават в цял свят. Намираме се в MG Solutions, мястото, където нашият Project Race Car днес ще започне да получава нови аксесуари. А под аксесуари имам предвид стелки, roll cage, системи за безопасност, завършен елемент и визия на коша отпред, завършени елементи вътре в купето. Надявам се те да ни помогнат за някои от нашите решения, които ще дойдат с суперчарджера. И сега ще ви запозная с двама много, много готини хора. Ела, да видим какво става вътре. Мартин и Рая Горанови, едно семейство дизайнери, хора на изкуството, които се занимават с тези прекрасни рисунки, дизайн на автомобили, цялостни проекти, взимат и завършват това, което ние реално в България не можем да направим. Нямаме друго място, аз не съм виждал такова, които да се занимават с такава, мога да кажа, хирургична точност върху елементите, които правите вие. Жена със собствен проект, жена, която кара на дрифт, правиш част от нещата като чертежи, Мартин седи по нощите кове. Аз съм по желязото, да. По хардуера. Добре се купувате, мислите. Аз мога да помагам частично, защото държа да си остана жена, в крайна сметка. Вие се занимавате с адски много неща. Това ли ви е основното занимание? Не точно. Това, с което започнахме да се занимаваме преди 6 години, е изработката на китове за завиване за дрифт автомобили. Вие имате един от най-добрите, по теми на американските блогери, един от най-добрите китове за завиване за E36 в света. Това е негово мнение. За тази 92-ка пред нас имате вече готов кит, изработен за завиване, който е конкурентен отново на най-големите фирми в света. Какъв е асортимент от неща, които предлагате в момента на пазара? За момента с китовете за 92 не сме още излезнали на пазара. Надяваме се да направим един доста добър продукт и то е най-важното, че правим в България. Мисля, аз с план най-много се гордея, че нещата се случват тук. Вече от около една година се занимаваме с преден мост и заден мост. В момента все още се занимаваме с задния мост. Предния е готов на 99%, но държиме това нещо да се тества лично от нас, на писта естествено, преди да излезе на пазара. Сърбите си мислят, че MG Solutions е огромна фабрика, а всъщност се оказва, че... Не само сърбите, румънците, гърците и сърбите си мислят, че ние сме огромна фабрика, че произвеждаме платки много, правиме и сме... А ето кои сме ние. Аз и целият ми екип сме тук. Всичко това е руса. И аз въпреки това си позволя да покажа нещо, което ми е изключително любимо и от снимките, които сме показвали до сега в интернет, обещах ви на няколко пъти. Това са произведения на изкуствата. Начина по който се щампуват, се правят. Да, знам, не е, може би за някой не е голяма философия, но за мен е цялостното завършване с фалцоването и шайбите и това, че се прави футрест на повечето автомобили, както ще бъде направен и за наши, това е изключително качественото нещо. Затова се обърнахме към MG, за да ни направят roll cage-а. Както вече знаете, ние закупихме един roll cage, който е Pro серия, 49 кг плюс задните в автомобила, които ще трябва да бъдат инсталирани. Аз не мога да се добра на никой, защото, скъпи приятели, както казват на турски, чок проблем ще имаме с заварките. Този материал е прекалено тънък, за да бъде заварен лесно според Марто, но ние ще дадем всичко от себе си, за да го направим. Но преди да го направим,
Рая, ще ни разкажеш ли малко повече за този автомобил и за неговия билд, за да ви кажа какво наистина успя да ме вдъхнови? Това е черешката на тортата, според мен. Ела 7, 7 литра от... От Corvette Z06. Няма откъде от друго място да извадиш този мотор. Той е един от последните. Това е всъщност предпоследния Corvette, който е 2014, 15 и 16 да. Нещо от сорта. И този двигател е 7 литров. Да, също така. Литров. Колко коня трябва да изкара това? Ми около 580, мисля, че да, би било достатъчно. Зависи от диното. Не е стоков, абсолютно подкован, коляновал, бели, бутала за по-голяма степен на загъстяване, 12,2. Добре. Очакваме страшен звук от него. Само с тази за сравнение, степен. Ние сме с 11,5 на М-ката, с принудително пълнене вече, но преди това звучки също беше толкова. 11,5 за М-ките е доста така, добър. Като избор, това ще бъде атмосферно, ще бъде с още повече, което означава, че той ще има много торк в средни обороти със сигурност. Да, разпределителният вал е такъв. Интересното при този двигател, противно на очакванията на повечето автомобилни фенове в България, е, че е до 7500 оборота. В смисъл, той се върти на 7500? Да. Освен този огромен двигател, който имаме, какво има в периферията на автомобила? Имаме BC Racing окачване, ZR Series. Това е 3-way окачване. Да. Вие се занимахте с носа му, или не? Или се бърна? Да, предлагаме вече от около 5 години. Аз се занимавам. Дани кара с ваше окачване, който стана първи на BMW Cup тази година. Да, не само той. Нашия даката от ретро автомобил. Добре, освен окачването, имате вашия си кит за завиване? Имаме си нашия кит за завиване. Имаме K-Sport 8 бутални апарати с дискове 300 и се изложа в момента. Кутията е BMW. Кутията е BMW, защото да. BMW-то правят най-готини кутии в интересно. Ами не знам дали са толкова готини, но са достатъчно здрави за тази мощност. Причината радиатора да е в багажника е неговия размер и факта, че той отпред просто не се събира. За моите клиенти трябва ли да преместим радиатора отзад? Не. Не. Няма нужда. Няма задния мост е изцяло преработен. Това, което остава оригинално, е самия мост. Да, кожуха самия да. Мост, да. Който по правило нямаме право да преработваме. Това става просто за изисквания. Вие сте ползвали рамената за отдалечаване на главините, предполагам. Имаме изцяло нов шенкел с други захвати, с така наречения дроп, за да може колата да стане по-ниска. И това имаме... да нарушава работата на рамената, предполагам. Абсолютно тези неща са изместени, за да може кинематиката да се запази и тя да бъде, т.е. не да се запази стоковата, а да бъде такава каквато е нужна, за да имаме максимално много грип. Защото пак противно на разбиранията и очакванията на повечето автомобилни и дрифт фенове, при дрифта не търсиме загуба на грип, а търсиме отново оптималното между оптимално, двете. Оптималното между силата на автомобила и това тя да се сложи на пътя. Да се контролира. Цветът трябваше да е жълт, той е в момента, но ще бъде подменен. Кой ще бъде с околата? HP Color Customs. Същите това е главната причина. Да, това е главната причина да сменим цвета. И ти имаш нелеката задача от HP Color Customs да направиш най-доброто от себе си, да бодисиш и тази бегачка и тя да бъде единствена по рода си в България. За тези, които не знаят, това е фирмата, която реално бодиса и нашия автомобил, която се занимава изцяло с къстъм бои и такива по-специфични елементи. Това тук, дето прилича на пашината на Спайдермен, всъщност е бъдещия ни рол кейдж в автомобила, който се оказа с колко точки последно време? 8. 8 точков и плюс захващане за задния мост.
Да, и за предните бомбета, като това влиза в тези точки. Тоест, ние ще имаме един вече почти подсигурен автомобил, който в предварителния разговор... Почти напълно подсигурен. Максимално подсигурен. Да, имам преди, че няма да имаме airbags и няма да имаме такива пасивни безопасности, но тази, най-основната, вече ще имаме на лице, така че може да не се притесняваме за павката и благодарение на Перси отново се здобихме с най-доброто, именно Custom Cages от Англия. Избрали сме по техни думи хромолибденовата клетка, която е 52 кг заедно с разпънката за задния мост. Съответно, автомобилът ни от 1150 кг, които е в момента, ще отидеме на около 1200. Така че от тук нататък ще видим колко килограма общо ще дойде вече, това кантарите ще покажат накрая. Но освен кейджа, говорихме и за няколко други детайла, които искаме, благодарение на това колко красиво правите и детайлно вие нещата. Говорихме за стелката, която показах преди малко. Говорихме и за какво още? Могат да се направят още няколко детайла по интериора или ти имаш предвид това? Еми, може да започнем с това, защото тук определено нито е тук красиво, имаме нито е проблем, здраво. Имаме много сериозен проблем. Който... Не искам да го коментирам. Те са избрали решение в момента с него и аз честно казано нямам желание, но това е една друга тема. Избрали са решение, което ще бъде статично. Ние ще можем да използваме камбър плейтовете на окачването, ще запазим центровката на болтовете оригиналната, плюс това ще получим малко допълнителен ъгъл, който ще бъде достатъчен, за да можем ние реално да дадем 4 градуса отпред наклон се гони, 4-4 и малко и надлъжен наклон, който ще бъде приблизително всичко над 7,5 ни върши работа за надлъжен наклон. Да, ти ми каза, че в момента с тези настройки колата е добре. Да, колата се чувстваше добре, но те са били като живи отдолу, защото сте се местили и сега ни трябва нещо, което да е... Нещо, което да е стационарно и да може да ни даде здравината, опората отзад с roll cage-а и съответно естетически да не изглежда като нещо, което сме взели от буклука. Да. Значи това, което се случва с бомбетата, ще бъде оправено. Искам да кажа нещо друго относно надлъжния наклон. Вие сте се опитали да го постигнете само от тук, което е грешка. Защото се изисква... Частично се наложи да върнем камбър плейтовете, защото те вече не можеха да се регулират и да се стягат. Когато направихме първите прорези, да кажем, тука, вече до такава степен чашката се изместваше, че ние нямахме опция да местиме камбъра. И това доведе до тази цялата цигания, която аз се съгласих и направихме. Това съм аз виновен за нея. Но трябваше преди опита ни за рекорд да постигнем това, което гонахме като крайен резултат. Постигнахме го. Да. Сега, добре, радвам се, че сте постигнали. Просто казвам, че не е това начин. Може да се повлияе на наклона и от предния носач. От задния захват на предния носач. Задния захват на предния носач? Да, от тампоните на предния носач. Добре. Тези, които са към купето. Добре. Там с много по-малко движение се влияе на надлъжния наклон. Нататъка. Интериорно. Аз се надявам на едно много красиво табло, на което да мога да нареда уредите, които сме намислили. Ще можете евентуално да ми дадете някакви идеи за уреди, защото виждам, че сте ги правили преди. Просто какво да се възползвам. Аз ще се постарая да направим някаква концепция за конзолата, която да бъде ръчна и така нататък, да я преговорим с Марто, когато видим евентуално как навлизаме там. И ще се опитам да намеря Александ, ако можете да ми помогнете да подмениме това. Но това ще видим, ако ни стигне времето, защото Марто знам, че сте претрупани с работа. Да. Няма да даваме повече зор за това нещо. И се надявам да достигнем до максимално много резултати за максимално кратко време. Както винаги, времето е основният фактор, който липсва и при вас, и при нас. Ще има ли нещо, което ще ни затрудни отново, за да завършим кейджа, примерно, нормално? Това, което е малко по-трудно, е заваряването на тези тръби, тъй като тяхната дебелина е изключително малка. Има някои тръби, които са 1,5 мм. Въпреки че материала е, така да кажем, твърд, пак има голям риск да се изгори. Изисква начин на заваряване в случая тук. Има тънки компоненти, както се вижда, има недостъпни заварки. Mm-hmm. По принцип аз като правя кейдж, махам тавана. В случая тавана тук не мога да се махне,
кейджа ще се пробие от долната страна и ще се пусне надолу. През колата ще падне на земята, аз ще го завъра отгоре и след това ще го върна. Това отнема по-голямо време. Ще ми надупчиш колата като свечарско сира, или? Няма вариант. Нека и аз да я надупчам. То цяло кейджа, като се изгради в тази кола, тази кола ще стане доста по-корава. Това ще помогне на... Шасито да не се огъва толкова много, защото знаете, колите на писта, които... Те се огъват. Които имат... Решават, да. Той наречения тулин, най-важното нещо. Самата кола ходи... Павката не е разбрал. Той и така си гърми единици. Мислиш ли, че ще можем да му дадем аванс с втвърдяването на купето? Определено ще получи по-голяма увереност с кейджа. Ще му създадем удобства в колата, което не е... То е едно от най-важните неща. Като влезеш в една състезателна кола, трябва да се чувстваш добре. Чувстваш и да усещаш максимално. И да усещаш максимално, резултатите идват. Той, що ме постигнал тези резултати с тази кола, от тук нататък ще само плюсове за него. Имаме кутия да правим, имаме двигател да подсилваме, купето се работи, както виждате. Започваме да отиваме към наистина много сериозен завършък на проекта в цялостния му вид като проект. Защото аз до сега, вие знаете, миналата година по това време, 2019 година накрая, аз отидах на едно събитие на Серес, ноември месец, колата беше спален интериор, даде 1.30 и 1, ниско. И след това решихме, че ще се обличаме и ще правим състезателен автомобил. Ние до сега не сме правили нищо в посоката на това да бъде крайен завършен проект, освен окачването и спирачките и диференциал. Нататъка от новата година 2021, надяваме се да имаме докбокс кутия, надяваме се да имаме по-голяма охладителна система, която да ни помогне както за България, така и за евентуално Румъния, Гърция и естествено най-голямата ни цел до година остава Нюрбургринг. Германия. Ако няма евентуално някаква скандална пандемия, щам 24, зомбитата еволюират, тогава може би ще успеем да стигнем и до там. Това ще бъде грандиозен проект. Обещавам ви и тези двама човека съм изключително благодарен, че ни приеха въпреки заетия си график. А сега е време да преминем нататък, защото днеска имаме да ви показваме няколко интересни клипа. Вижте ги. London.
И така, след кратък спор, който се зароди между нас четиримата, ние решихме да проверим кое е по-бързо. Офроуд проектите, които Стефчо гласи, че са най-най-най-най-най-най-най, или колите за писта, които Павката гласи, че са най-най-най-най-най-най-най. За съжаление, аз бях единствения потърпевш, защото аз бях единствения измръзнал днеска на пистата. И с тях заедно подготвихме едно кратко клипче, направихме две трасета, в които да съпоставим автомобили от офроуд класа срещу автомобил 4x4, който бяхме подготвили днес за Gymkhana, който, забележете, беше Subaru и не хвърли гарнитурата нито веднъж. Изключително щастлив съм да обявя, че освен това, през 2021 ще продължим с всички налични до сега теми, които сме снимали, а именно бърза обиколка, стари, но златни, офроуд проектите, в търсене на ултимативния автомобил. Може би няма да се върнем в същия формат, но забележете, това е последният път, в който снимаме този патрул, защото той вече има нов собственик и ние ще трябва да се търсим нов автомобил, за да може Стефчо и нашия приятел Влади да се вземат с неговото построяване за офроуд. А ние в нашия сервиз ще започнем да строиме на първата криптобанка в света, NexoVG. Ще започнем да им строиме един рекламен джип, също така патрул. Ще видим там какво ще се случи. Трябва да благодарим на всички наши спонсори. От до година също така ще работим с фирма Topmaster, които спонсорират нашия проект, за да стигне Project Race Car до Нюрбургринг, Германия. Естествено, трябва да благодарим на Перси, на M-Composite, на всички останали, които се включиха по един или друг начин, и на вас, скъпи хора, за това, че го гледате, за това, че ни подкрепяте, за това, че всеки един лайк, всяко едно споделяне се случва, за това, че ни подкрепихте на банковата сметка и успяхме да завършим частично, макар Project Race Car да достигне до някакъв завършен вид. Те първа предстои закупуването, както знаете, на дясна седалка. В момента автомобила видяхте къде е. И ние продължаваме с пълна снима да снимаме следващата година. Лайвстримовете също така продължават. Надявам се да възобновиме. Електрическа срещу влака. Електрически автомобил срещу влак. Дизел срещу бензин ще заснемаме. Ще бъде много интересна година, това ви го обещавам. Епизодите са пълни също роти. За щастие на едни и за съжаление на други. Какво ще кажем? Какво ще пожелаваме на хората от тук нататък? Една спокойна година. Мисля, че актуално да им пожелаем да са здрави. Да, преди всичко. Да ходят в гората и да дават газ. И да намират себе си в гората най-вече, може би. И естествено да останат верни на себе си. Бъдете себе си, харесвайте и правете това, което обичате. Аз съм Шонди, това е нашият екип. Желаем ви весело посрещане на новата година. А сега вижте и най-интересните кадри от това, което заснехме. Здравейте! Здравейте! Здравейте, аз съм Шонди. Здравейте! Аз съм Дани и вие отново гледате епизод на Стари, но златни. Здравейте, аз съм Павел Левтеров. Здравейте и добре дошли на първият за 2020 година епизод от поредицата Project Race Car.
Естествено, че съм намръщен. Не!